са близките на моряците и журналистите. Да започнем малко по-рано. Благодаря ви първо за вниманието, което ни отделяте. Както знаете, днес става точно един месец от задържането на нашите съпрузи, бащи и синове в Испания. На въпросния злощастен кораб Свети Николай, плаващ под български флаг, бяха открити близо 3 тона кокаин. Нашите близки бяха задържани и разпитани в Кадис, а по-късно преместени във временния затвор в Мадрид. След срещата ни с господин Борисов и вътрешния министър Цветанов, обещахме да не говорим, тъй като ние тогава не получихме отговори на нашите въпроси. Беше ни обещана една среща след завръщането на министър Цветанов от Испания, която така и не се състоя, след което ние вземахме, така да се каже, нещата в свои ръце и решихме да си отговорим сами на тези въпроси. И мисля, че днес е време да ви запознаем с фактите и нещата, които ние успяхме да открием сами. Участниците в днешната пресконференция ще бъдат аз, както може би всички е известно, Ивелина Атанасова, роднина на капитан Станчев, Антоанета Николова, съпруга на боцмана, и Магдалена Димитрова, дъщеря на готвача. Поканили сме и капитан Костов като представител на Българската асоциация на морските капитани. Също така и господин Николай Турков, който е главен механик на кораба Ина. Ще разберете малко по-късно защо. Като за начало обаче искам да започна с едно уточнение. Вчера излезе в медиите едно съобщение, че кораба Свети Николай се прибира в Бургас. Искам да заявя, че това не е така. Прибира се в Бургас кораба Свети Георги от Истанбул. Това го потвърди господин Вичин Дойчев, това го потвърдиха и от администрацията в Бургас. Така, давам сега думата на Магдалена Димитрова, която ще ни каже малко повече. Може ли всички микрофони да се преместят? Да, добре. По-близичко. Може ли този малкият черния до вас? Да, благодаря. Не трябва глас. Образ. Образ. Както е известно, всички моряци са преместени във временен затвор в Мадрид. Испанските власти продължават своето следствие. Желанието на моряците е да бъдат съдени в Мадрид. Условията в затвора са добри, както и отношението към тях. Настанени са по двама, осигурени са им здравни грижи, както и лекарства на всички, които се нуждаят. Осигурени и преводач, имат възможността да се обаждат по телефона на близките си. Голяма част от тях се срещнаха с нашия консул в Мадрид, госпожа Симеонова. В постоянен контакт сме с Външно министерство, които ни оказват пълно съдействие във всяко едно отношение. Всички са в добро здраве и със силен дух. Целият екипаж е с дългогодишен опит и са отлични професионалисти. В тази връзка искам да кажа, че за нас е недопустимо те да са организатори и трафиканти по своя воля. Категорично заявяваме, че те са невинни до доказване на противното от разследващите испански власти. Несъстоятелни са и твърденията, че са били финансово затруднени и поради тази причина са приели този контракт. Това е. Някакви претенции имате ли към държава, към разследване в Испания? После ще ви дам думата за въпроси, но мога да набързо да ви отговоря, към този момент никакви. Така, да преминем към срещата ни, която се състоя с господин Дойчев във вторник. Някои от вас ни се разсърдиха, че никога не сме уведомили. Тази среща не беше планувана. Ние не знаехме дали тя ще се състои. Бяхме поканили господин Дойчев и той обеща, че ще дойде, но се оказа възпрепятстван днес. Щяхме да дадем на него думата да ви разкаже за какво сме си говорили, но сега се налага аз да ви разкажа за тази среща. Тя къде беше? В офиса му в Бургас. За нас тази среща до някъде беше доста полезна, тъй като някоя от информацията, която ние открихме, беше потвърдена от самия него. Значи, за какво става въпрос? Собственик на кораба Свети Николай, преди неговото преименуване, нали, тогава се казва все още Бургас 3, е била фирмата Новета. След преименуването, собствеността поема фирма Nordpool. Седалищата и на двете фирми е в Лондон.
За двете фирми, като съдружници в тях, стоят Дойчин Дойчев и неговите съдружници във фирмата Бортмарин ООД. Чарчор или т.е. наемател на кораба се явява фирма Привиячи, която е регистрирана в British Virgin Islands. Чакайте, по-бавно да успяваме Окей. да запишем. Може ли по-бавно, да? И... Добре, да, наистина тя информацията е доста сложна, ще ви я повторя. Значи, седалищата на двете фирми са в Лондон. Така, за двете фирми, като съдружници в тях, стоят Дойчин Дойчев и неговите съдружници от фирмата Бортмарин ООД. Чарчор или т.е. наемател, както е почти едно и също, на кораба е фирма Привиячи. Тя е регистрирана в British Virgin Islands. Британски Вирджински острови. Така. Собственик на фирмата Привиячи се явява Nottingham Holding. Чийто представител е Джеймс Андерсън, който е британец по път. Еми, нормално, защото иначе ще накараме да повторите всичко това отново, защото това Няма никакъв смисъл в това, което правите. Не сме хора, дето пишем от години. Значи, след малко тази суха информация с фирми ще приключи. Така, и уточнението. Той е британец, но с паспорт от ЮАР. Точка. Менеджер на кораба на фирмата, според господин Дойчев, е неговата фирма Seaborn Trade EOD. Корабът е отдаден на Time Charter, което пак според неговите думи е едно и също с Bareboat Charter. Това не е случайно го казвам, тъй като имаше най-различна информация, къде трябва да бъде отразено или не. Това е неговото пояснение. Фирмата Привиячи е чартьор на кораба от месец март, когато господин Дойчев е сключил договор с него в Кейптаун, Южна Африка. Тя е чартьор и на неговия друг кораб Свети Георги. Така. В края на месец юни в Гана е качен окончателно целият екипаж. Корабът получава направление запад и се отправя към бреговете на Бразилия, но без точно направление за пристанище. Такова се очаква от фирмата Чартьор. По-късно се насочват към бреговете на Френска Гвиана, отново без направление. По думите на господин Дойчев, това било съвсем нормално при такъв вид търговия да се изчаква направление, което се получава в последния момент, или то да се променя по време на ход в друга посока. Пак по неговите думи, кораба стои край бреговете на Бразилия 2 дни на дрейф, след което получава нареждане от чартьора си да следва обратния курс към Кабо Верде за бункироване, без да са натварили никаква стока. Той обясни, че в тези 2 дни кораба е извършил едно движение. Това е нещо като профилактика на двигателя, да го наречем, било съвсем нормално. На нашия въпрос, бил ли изключван сателитният телефон, отговора на господин Дойчин Дойчев беше категорично не. Както и той е категоричен, че кораба никога не е губил връзка с когото и да било. Имаше такива твърдения, ние затова зададахме този въпрос. А край бреговете на Кабо Верде, когато те вече стигат до там, се извършва смяната на името и преподписването на договорите на екипажа с новия собственик на кораба. За договорите и неизплатените заплати давам думата на Антоанета Николова, съпругата на боцмана, да ни разкаже малко повече за тези мъки. Пак микрофоните. Наистина. Мъките наистина са Чакай, секунда. Да. Първата група, Готово. първата група заминава на 23 март за кораб Варна.
аспект. Договорите са сключени на пейка, на крак. Втората група за кораб Варна заминава на 27 март. На път за кораба и те сключват договор по същия начин. Информацията ни е много малка. Сключени са договори с Seaborn Trade, с Бортмарин, с Новета. При смяната на името на Бургастри, впоследствие на 31 юли, част от екипажа е прехвърлен на Бургастри. При смяната на името на Бургастри на Свети Николай, тогава екипажа е бил принуден да подпише договори с фирмата Нордпул. Имаме уверението на Дойчин Дойчев, че ще ни предостави договорите, но до този момент нямаме никакви договори и все още не сме убедени в това, което аз ви казвам, че е така. Когато хванем листите, проверим, прочетем, тогава ще се убедим дали това е истина или не е. Нито можем да заведем дело, нито може да имаме претенции, не знаем и към кого да имаме претенции, но от 23 март, когато те са качили на кораба, ние нямаме преведени една стотинка по сметките от заплатите, които им се полагат. Но знаете за какви възнаграждения са сключили договори? Трябва да ви кажа, че и това не е уточнено, ние не знаеме. Първоначално беше една сума, после друга сума, докато не прочетем и видим, тогава можем да бъдем изчерпателни. Какво казва той? Каква сума са сключени? Да ви кажа. Не знаем. Не си ли говорите с близките си, нали? Качам се и къде си получаваме? Първоначалната информация беше за една сума, след това, когато са подписали договорите, беше за по-малка сума. Така че... Дойчев нищо не казва по този въпрос. Дойчев каза, че ще ни предостави информация, ще ни предостави договори. Но не вие предоставите? Не. Аз може ли да вметна нещо тук? Визира се 23 март. Моят близък е от края на февруари на този кораб. И трябва да ви кажа, изрично съм го питала дали е предподписвал договор по време на път. Той категорично отговори не. Също мога да потвърдя, че тези 5 месеца, в които той пътува, се чувахме по телефона, стотинка, доларче, евро няма приведено. Но, може би се разминава информацията на господин Дойчинов за преподписване на договори. Тук не можем да бъдем абсолютно сигурни, че всички са преподписали. Докато не ги видим, да. Докато не ги видим, да. Така че всичко е хипотетично на този етап. Така е. Да. И по този повод на откритите прилики с друг такъв случай на задържани моряци български, давам думата на господин Туртов, който да каже какви са приликите в двата случая, макар и на различни фирми. Добър ден на всички. Всички знаят случая с сина, поне ви, понеже правихме много срещи с вас. И няма да се пущаме в подробности. Искам да се спра на факта, тук не се спомена, но доколкото разбрах, адрес на техния корабособственик и на нашия корабособственик е един и същ. Това е Гатлин Роуд, 19, Лондон. Сигурно ще ви впечатли и вас, че адреси на корабособственици, чието кораби пострадат по един и същ начин, се намират на едно и също място. Така както сигурно си спомняте, че още един замесен в още едно име, замесено в нашия случай,
е пак във връзка с тези хора, името на Станчо Янчев Савов. Това е първата прилика между двете фирми. Трябва да се разбере от всички и да се, вярвам, че вие ще го изнесете, че тези фирми, те са създадени да работят за едно нещо. Т.е. да лъжат държавата. Държавата смени, поне до сега. Да лъжат моряците и да се заличават следите чрез многоходовите техни операции, прехвърляне от една фирма на друга и така нататък. Значи, тук възниква един въпрос, който не е нов, зададах го на пресконференцията март месец. Защо държавата позволява съществуването на такива фирми? Още по-драстичен е случая с корабособственика на бившия Бургас и сега Свети Николай. Самият министър на вътрешните работи очудено една заран заяви по БТВ, че този корабособственик, това не му е първият случай, първият случай е кораба Елена, много набързо го спомена, но там има два смъртни случая. Убит е главният механик и третия механик. Пак подобни истории. Цигари, навръщане кокаини и за да няма следи, трябва да се изхвърлят контейнерите в морето, при което почват тези неприятни инциденти, които завършиха с два смъртни случая. Вторият случай е на тогава държавата нищо не предприе срещу този собственик. И това му даде право да закупи нов кораб и да почне да управлява по същия начин. Потъна кораба Ванеса, негов, с 10 човека жертви. Държавата отново не обърна внимание. И му се даде възможност да закупи още два кораба и ето резултата. До кога ще продължава това нещо? Това е едната страна, другата е пак, че това са видими пътищата за регистриране на тези фирми и за старанието им те да останат неуловими, т.е. ненаказани. Друго, на което искам да се спра, и то е за слабостта на държавата, грешка на моите колеги по УЧАС и техните близки, че не се обърнаха към вас на време и се дистанцираха, но за това са били подведени от правителството. Не трябваше да се къса връзка с медиите, само чрез тях ще се получи гласност и чрез тази гласност ще се получи някакъв ефективен резултат за вас и вашите близки. Интересът на държавата е, ако държавата е правителство, е коренно различен от вашия и от моя. За моя случай или случая Ина, знайте, че само благодарение на медиите доби някаква известност. От страна на правителството абсолютно мълчание. Вие какво срещнахте от страна на правителството? Едно подигравателно отношение от един бащица го наричат някои, други обращения. И възмутен и ядосан човека, че сте му създали такива проблеми. А по вашия случай има ли някакво ново развитие? Ами, няма, наемам адвокати, ще се води дело на етапи, така ме посъветваха, защото делото в Гърция се забавя, а то е решаваща основа за продължаване на битката срещу тези мошеници. Благодаря ви, господин Туртов. Само искам да вмъкна, че тези фирми, които са сключвали договори,
се водят като еднолично дружество с ограничена отговорност. Това какво говори? Че не можем да ги водим под отговорност. А искаме подкрепа и от държавата, която също не е на подкрепа. Излишно е да повтаряме, че този въпрос е зададен отдавна. Медиите го отразиха в пресата, но отговор нямаше. Защо държавата позволява да се чуват такива фирми с такива правомощия? Защо държавата не изпълнява? Айде малко ред да въведем сега. Да кажете някакво за думи, имате ли информация? Какво ще правите? Ние казахме вече в самото начало, че са добре, имаме информация, комуникираме с тях. О, извинявайте. По време на нашето паралелно разследване стигнахме до един факт, че на този етап има все още човек, който не е разпитан. Да, аз мога да Не, именно няма имена, няма да говорим. Моя близък не е разпитан до този момент. Момент. Отново повтарям, по време на нашето паралелно разследване стигнахме до факта, че има пропуски в разследването. Има човек, който все още не е разпитван. Той е бил на кораба последен. Видял е екипажа. Може да даде, мисля, ценна информация, но до сега властите не са го потърсили. Който е? Не, няма да кажа. А какъв е, на каква позиция въобще? Ако това е... Не от екипажа, да. Ако това представлява интерес за разследващите, ще им предоставим информацията. На този етап разбирате сами, че нямаме право да съобщаваме име. А къде се е качил? Не, ние от нашето разследване. Къде е видял? Този човек се е качвал на борда на кораба. Добре, в къде е началото бил на кораба, август. когато той се е качил? Край бреговете на Кабо Верде, най-вероятно. Да. Но не е задържан. Не е задържан, той няма защо да е задържан, няма защо. Но може да даде ценна информация. Как се е чувствал екипажа като наркотрафиканти, как се е чувствал екипажа, когато на кораба има 3 тона кокаин. Дали ги е имало? Дали ги е имало? Въобще, някакви снимки ни предоставят от сателити, дали това е кораб Свети Николай. Имаме много въпроси, които искаме да получим отговор, но господин Цветанов не му прави чест като мъж, а и като министър, който ни обеща среща. Въпреки нашите индикации за такава, до този момент не сме повикани. Вие искате втора среща? Да, той ни обеща. Той ни обеща. Пак да се повторите, бихте ли казали какво сочи всъщност вашето разследване, защото ние като закъсняхме малко в Нашето разследване? Ние тръгнахме от момента, в който те се качват на кораба, договори, къде са спирали, каква посока им е дадена на кораба, кой каква информация е съобщил на своите близки. Оттам структурирахме всичко и много неща се изяснихме. Кой се е качвал, кой е слизал. Вие наехте ли адвокати всеки от вас? Не сме. Абсолютно, защото нямаме обвинителен акт. Да се надяваме, че ще бъдат оправдани. А верно ли е, че искали общо така излезе в един от вестниците 400 години затвор за всички? Предполагам ли от вестник, трябва да ви кажа, че от този случай, от момента в който нашата среща беше манипулирана от прес-центъра на Министерския съвет, предполагам оттам, ние вестници не четем, новини много рядко гледаме. Просто много ми е чудно, след като нямат обвинителен акт, как могат да присъждат присъда 400 години. Предполагам. Аз искам само 2 минутки да използвам този момент да призова вас, медиите, чрез вас да стигне до господин Цветан Цветанов нашия апел
за обещаната среща, която цели да внесе по-голяма яснота, която ще отговори на тези въпроси, на тези догадки, с които ние се бориме вече цял месец. И аз навън ви казах, че лично аз се чувствам като асансьор, защото рамката, нагоре-надолу, рамката за мен, предполагам и за близките, не е направена. Апелирам към нашите държавни мъже да бъдеме приети и слушани и доколкото може извън делото да ни бъдат изяснени на нашите въпроси. Ако не, нека да излязат с официална позиция, че ни отказват. Но аз пак повтарям, апелирам за нова среща, която ни е обещана. Благодаря ви. Виолета Якова. А дамата това казва, че нейният близък все още не бил разпит. Да, има в екип. Няма значение, близко съм, да. Не е разпитан, вчера сутринта последно разговарях с него и беше много разочарован. Не, за Мадрид говорим. Говорим за Мадрид в момента. Има и други хора, които не са разпитвани все още в Мадрид. Да, разбира се. Сега няма нито обвинителен акт срещу него, нито е разпитан. Оставайте, кога се чухте последно с тях? Някой от вас? Да, И да кажете как се чувствате. Много добре се чувстват. Колкото могат да бъдат добре в такова учреждение, нали, неизвестност. Да. Няма здравословни проблеми. Има здравословни проблеми, но им е оказвана медицинска помощ, имат лекарства, всеки ден имат задължителен преглед при лекар. Кога ви обещаха от Бургас договор и информация, за да може да се... При срещата с Дойчин във вторник. Във вторник той обеща, че... Не ни е дал срок. Каза, че веднага по имейла ще бъдат изпратени, но надявахме се днес да ги донесе, но... Така, и преди да ви дам думата за още въпроси, ако имате, искам да добавя още нещо, което ние цял месец също се задаваме въпроса, как е възможно на този кораб да има единствено и само почти 3 тона кокаин. И за нас в един момент се оказа, че това е много прост и логичен отговор. Ако имаше друг товар и в този товар беше укрит, да кажем, кокаина, този товар трябваше да притежава някакъв документ за получател, примерно, или от някого все. Което щеше да значи, че ако бъде намерен и заловен този кораб, този документ щеше да води към някого. А в този случай, при липсата на документи на друг товар, тежестта пада единствено и само върху екипажа. Това е очевидно добре измислена предварителна схема, нали, и е плануван евентуален такъв провал на този пренес. За съжаление обаче станаха жертва на заложници на добре подготвена схема, която закона очевидно е позволява. И като за финал бих искала да кажа, че да не забравяме, че капитана на този кораб не е негов собственик. Той не взема еднолични решения, той получава заповеди от чартьори, менеджери и собственици на този кораб. Твърдението на министър Цветанов, че моряците е трябвало да разпознаят стоката при нейния вид, смятаме ги за несъстоятелни, тъй като този кокаин е бил опакован именно както захарта, която те са принасяли в предния си рейс. И бих казала отново, ние смятаме нашите близки за абсолютно невинни. Дори и един ден да получат някакви осъдителни присъди, те за нас остават невинни. Това не е било с тяхно съгласие, ние сме категорични в това. Давам ви думата да задавате въпроси. Това няма никакви документи. Така се твърди. И е нямало друг товар. И как са го приели тогава? 3 тона не е една торба да... Очевидно има начин за собствениците на кокаина, явно има механизми за да постигнат качването на този товар на борда. Категорично го допускаме, да. Да, за нас това е единственото обяснение. С заплахи или не са знаели? Защото попитах, допускате ли, че изобщо не са знаели, не са подозирали какво има на борда? Значи, има двете версии. Едната е с заплаха. Нали, когато те са разбрали, да кажем, че те в един момент са разбрали, че става нещо нередно. Имаме товар без документ. Те са разбрали. Какво са можели да направят, питам аз? И някой дали би могъл да ми отговори? Да скочат зад борда?
да ги върнат в ковчег. Вие откъде знаете, че това Живкар не е имал документи? Те ли ви казахте? Това изтече информацията от министър Цветанов, след като той се завърна от Испания. Ние не питаме нашите близки по телефона нищо по този случай. Сами разбирате, че на тях най-вероятно им е забранено да коментират, както и ние не искаме да ги въвличаме в какъвто и да е конфликт с там разследващите. И още нещо, не се знае противоречива информацията дали на кораба е имало други лица, освен екипажа. Не, нямало и господин Дойчин Дойчев каза, че е нямало. На срещата Дойчин Дойчев каза, че товара не е било възможно да се товари с кранове от кораба. Защото е трябвало да се пуща втори двигател, кораба е празен, това застрашава кораба, по всяка вероятност е товарено на борт с друг кран. Това ни навежда на мисълта, че може би е имало принуда. Версиите са много. Не е било доброволно, на 100% сме убедени за това. А на тази среща с господин Цветанов, ако се осъществи, разбирате, ще искате ли разследването и въобще цялото дознание, целият случай и дело да бъде прехвърлено в България, тъй като има такава правна възможност, понеже е само международно? Ние в началото казахме, вие нали казвате, че сте закъснял. Нашите близки имат желание да бъдат съдени в Испания. Те настояват? Да. Не знам какво ви говори. На нас също много неща. Не ни обясниха, но тяхното желание е да бъдат съдени в Испания. Не вярват в нашата правосъдна система. Не можем да коментираме. Не можем да коментираме това. Не, може да сте ги питали, но... Не. Но категорично там искам да се върна. Да. Тъй като голяма част от нас не закъсняха, дойдоха на време. И въпреки не разбрахме абсолютно нещо от началото на историята. То наистина е много трудно за обяснение. Мога да ви го повторя на тези, които не са разбрали после. Ако има други въпроси, някой друг.